Викторе, намираме те отново на стадиона. От първия ден си тук. Какво се случва според тебе в последните седмици на колежа? Вие сами виждате. Може даже да снимате. Работи се много усилено. На Арнолдов бригадата в момента е тук. Някакви около 20-25 човека са. И мисля, че върват с много добро темпо. И така като ги гледам, с лекота си изпълнат срока до Коледа. Централната трибуна да я направим около кота 0, което според мен е горе-долу половината от другия строеж на тая трибуна. От другата страна засипват от към терена, поставят изолацията, ония багер там засипва с баластра. Тук до една седмица и това трябва да го приключим. И живот и здраве, след нова година атакуваме източна и южна трибуна. Вероятността е голяма и северната, която и трябва точно 22 дена. И тя да бъде готова за март месец. Но всичко зависи, знаете, от Цветан Василев. От поса. Да се надяваме, че ще е жив и здрав. И след нова година, ударно, по мои прогнози, на пролет ще си влезем в стадиона и нищо чудно на лято целият стадион да е готов. Гледам с кои темпове се работи, виждате камионите там изсипват, багера е там, бобкатите са долу, работят момчетата много стабилно. Оптимист ли си за стадиона и че до година Ботев ще играе на собствения стадион? От това, което виждам всеки ден, нищо друго не ме кара, не ме навежда на мисълта да не бъда оптимист. Темповете на централната трибуна са абсолютно същи, каквито бяха в източна, в южна, в северна. Въпросът е, че сега по трите трибуни в момента не се работи, но няма кой знае какво значение, защото ние там сме достатъчно напред. И там имаме едни довършителни работи, които в рамките на 2-3 месеца ще бъдат осъществени. Така че съм абсолютен оптимист.